Здравейте и добре дошли в този чисто нов клип на Geometry Dash, където продължаваме поредицата с Random игрите. Ако тази поредица ви харесва, може да оставите по един лайк, да се абонирате и в коментарите да напишете каква да бъде следващата игра. А сега, нека направо да се видим в първото ниво. Така хора, ето ни вече и в първото ниво, надявам се да бъде лесно. За първи път играя тази игра, надявам се да бъде супер лесно. Контролите за сега са малко трудни. Ще млъкна малко през видеото, за да бъда съсредоточен. Ще се опитам в този видеоклип да мина поне първо и се надявам да мина някакси и второто ниво. За сега е лесно нивото. Това със самолета е вече малко по-трудно. Но обаче мисля, че след като мина това със самолета ще бъде вече трудно. Ако се чуете защо не взех тази монета, защото по-напред малко в отделен клип ще ви показа къде са всички монети и как да ги вземете. Не, хора, умряхме, нека да опитаме за втори път. Сега идва малко по-трудната част вече. Хора, умрях и между другото в интернет има се много добри коментари за тази игра. Нека да видим дали всъщност е така. Хора, пак умрях тук, нека да опитаме за четвърти път. Ако не успея в този клип да мина второто ниво, ще се опитам поне първото. Ако успея да мина първото ниво за по-малко от 5 минути, ще се опитам да мина и второто ниво. Не, хора, паднах. Умрях някакси. Тук за малко щях да умра. За моя радост това не стана.
Хора, за малко щях да умра. Не, хора, умрях. Хора, ако в този видеоклип успея да мина само първото ниво, да знаете, че ще има и други видеа на тази игра. И сигурно във всеки един епизод ще се опитам да мина поне по едно ниво, максимум 2. Това за сега е първото ниво и е малко трудно. Хора, някак си се забих в покрива. Не, хора, умрях пак. Тази игра вече почва да ми лази по нервите. Хора, лесно е. Хора, за сега е много лесно. Моля те, да го мина. Хора, към края сме. Хора, към края сме. За малко щях да умра, хора. Хора, към края сме. Хора. Стискайте палци в коментарите и хора, минахме първото ниво. Имаме останало време, ще се опитаме да минаме и второто ниво. Така че, нека направо да се видим във второто ниво. Така, хора, ето ни вече и във второто ниво. Тук има някаква нова механика, където скачаме, не трябва да цъкате на бутона. Така, за сега е лесно. Хора, за сега е лесно с тази механика. Тук не скачате, хора. Така, за сега и умряхме, хора. Ще се опитам да стигна поне 30 и няколко процента, 40 на второто ниво, за да му свикна. И в другия видеоклип ще се опитам да мина второто ниво. И хора, умряхме. Ще направя още някъде 10 опита и ще спирам с видеоклипа. Вече 9. Така, хора, нека да му свикнем малко. И умрях. Хора, правя още малко. Когато стигна 15 опита, хора, ще спирам с видеоклипа. Не, хора, много рано скочих.
В другия видеоклип ще чекна малко настройките да гледаме отгоре колко процента съм и спирам да говоря, за да се съсредоточа. Хора, второто ниво е малко по-трудно от първото, все пак нормално, но да знаете, че тази игра има някъде 12-13 нива, така че очаквайте доста видеа на Geometry Dash. Ще го направя нещо като поредица. И в коментарите може да пишете на какви други игри искате да правя поредица. Примерно на Minecraft, на Five Nights at Freddy's, някакви е такива. А сега нека да се съсредоточим. Така, хора, още 3 умирания имам и спирам с видеоклипа. Хора, тук не скочих, забравих, че се скачам. Хора, надявам се видеоклипа да ви е харесал. Ако е така, може да се абонирайте, оставете един лайк и в коментарите напишете каква да бъде другата игра. А от мен, чао!